Отдавна не съм се включвал. Шофирам, но не съм се включил днес, за да ви покажа как шофирам. Отивам да взема едно приятелче и отиваме да потренираме. С малко ще ви покажа кой е той. Сега сме надули музиката. Малко Нирвана. Също така забравих как се казваше, рейката на колата ми се прецака. Едва врата волана. Общо дето ще загрея за тренировката, още преди съм стигнал до там, защото едва се движи. Много е трудно. И да, ще се видим след малко. Направо отзади си остави бански и хавлиите, да мога да ходим после към басейн. Да ходим после към басейн. Това е най-добрия състезател по мъжка физика. И отиваме да потренираме гърди, както ви казах. Няма ли малко с ластик да? С ластик да поработим. Направи гръдка си носен, но може и да добра. Може и да витра. Да. Да, и после те греца. Кажи на Опена, започваме с топ 3. Първо ти, после аз. Open топ 3? Да. Сам съм дал на първо място. Нали? Особено сега като, нали, той не че се е показал как изглежда, ама с лицето как изглежда, каквото се вдъбнало. Сам съм на първо, на второ може би... Ама не, може би. Пускаш 100 лева. Може би Дерек. Дерек. Между другото много хора не го казват Дерек, аз даже не го мисля него, защото Ник беше на ръба, ама пък и Дерек не беше много добър. Да. Ама пък Ник беше малко по-добър за Нью Йорк Про. Ник според мен ще четвърти, Хади трети. Хади много се чува как ще стане. Според мен го тренира Хади. Според мен Хади го тренира. Самсон, Дерек, Хади. Друг не виждам кой и Ник може да го тренира, като не говори. Самсон, Хади, Дерек, Ник. Това ли казвам? Не. Да. Според мен може и Хади да е той. Без Ника сега ти го казваме. Според мен Самсон, Ник. Просто много хора казват, че Ник ще на второ място. Да, аз не го виждам, защото просто тая структура не е за мен да... Това е само това е, ама пък имам чувство, че не структурата, а пък размера и кондицията ще е прескочена. Защото според мен ще е в много добра кондиция, ще е много обработен. Само болката, ако успее да я задържи горе-долу да не мога да корено, може да доизбути. И аз мисля, че Бакрус може да стане пети. Съвсем реалистично. Миналата година някои от съдиите, не някои хора, бяха сложили май пред Крис. Това си е голям факт. А пък Рамон не знам дали е бил слаган така пред Крис. Ръв може да ги... Ръв много напред. Той е много завършен и целия балансиран. Да. А има и още къде да качва, в смисъл може още да прогресира. Тази година много се... Може би, съм сигурен, ако трябва това е Ръв или Рамон за второ място. Ще започнем с флайс. След това ще отидем на горна гърда. И после някакво друго избутващо. Рамена преса, странични дигания и трицепсче. Често казвам, нищо сложно няма да има. Скула стандартна бутаща тренировка, която всеки може да направи. Сега сме в титаниум на младост. Последни 3. Това беше най-делен. Дали да влиза работа? Да. Добре. 4.
Дори exhausted. Говорим български и аз. Ще не знам. Айде. Стоп. И поне 5, 6 дай сега изгледай. 3, 2, последно. Браво. Аз съм много. Да, ти беше как. Ще виж, ще излизам. Супер. Толкова се ръгуваш и страдава. Ще има ли на дъм? Четири, 5 бройки. Образа пенската да ми стане като на участие на ЗИС. Това даже не се представям така. Не, по-скоро не. Може ги едно време да не сложиш 20 отгоре. Пет. Едно. 15. 3. 4. Или нито в залата има, нито нещо. Ще направя буквално 15. Сега би бил първо 15 сега. И 8. Каже. Това трябва да е може, това да се стига на бройката. Добре. Кои мислите? От гърба бути. Първите 5, 3, 4. Кожата. Не знам, защо така. Да. Ми ги косата по Да ги мислиш, да ги мислиш. Да, смисъл се да. Кой? Христо, дългия. А, да. Вика, виж колко жум. Да, чакай Идва при мен, да? Изключи звук. Да. Аре, някакъв. Ще ги бъде да побеждаваме. Ще ги бъде да побеждаваме. Айде, още да е поне. Айде, още едно, давай. Давай. Сам. Те 50-ки ще са предизвикателни. 50 на 45. Не. Следвата 45. Може да ми шепнеш в кода за мотивация. Кое? Да ти прошепнеш? Да ми прошепнеш, да, не за мотивация. Две. Три. Стреляй! Последно.
Ами това мой 200 мл. 200 мл. Ще ги дигаме ли? Да. Само ще ги такова. Сам? Да, смисъл, да, само ще ги такова. Сам, добре. Да. Ще мога, някой. Що съм казал? Ясно. Сползи, давай. 2. 3. 4. Мене. Ево само. И рязко. Давай! Изцяло степ. Пуска се. Ще пуска малко. Beautiful! Това, което си говорихме по-рано с Макс, за да може хората да не се чудат или може би да изясним на някой, който не знае. Когато използвате някакъв вид пропионат на тестостерон, може да е друго, количеството активно вещество, което е вътре на пропионат е по-високо, а количеството активно вещество на енантат е по-ниско. Ушким трябва да бъде 70% примерно на енантат и 90% на пропионат. Нещо такова, 90-95%. Нали, вече нали, при всеки различно. Като си взимаме всичко от гаража, колкото е преценил Жорката да ни сложи, не си никой, просто ще ги използва това име. Колкото преценил Жорката да ни сложи, толкова ще използваме. Да. Ще направим път. Да, след. Види там овъртим, както се казва. Пуснем по-долу. На две диги. Две диги. Дай ме събра. И три. Уроташ. Виж го. Много добра. Намек. Не дава гърдата. Да. Да не си играеш с това. Вече и на намеците обръщаш внимание. Да. Да. Който не е ясно за какво говорим. Макс скъса гърда. Алис Мейджър. Да. Майор. Майор. Майора. Не. Майор, да. Как беше на казармите? Не майора, Лейтенант. Старшината. Макс скъса гърда. Горе-долу вече е началото на годината, горе-долу 9 месеца. 9 месеца. Точно преди 9 месеца. И затова внимава повече. Да. И затова е готино, че съм мога да направя бутащи с него, защото брой с нърв. Иначе... As we can see. Иначе... Щеше да... С 50-ките щеше да е друга историята. Много пъти реших, че може да се случи как реша. Нали, няма да правим серии допълнително само за да мога да следим. Това не е втори последно, или? Това ли, да? Ще правим лодка сега. Айде, цеци. 200. Изцяло. Не! Дай степ, степ, друг сил. Айде, цеци, давай. Давай, пускай.
О, майко! Да ги сварим. Да. Тръпай. Пускай. Дръж го за назад. Колко? Или назад? 7. 8. 14. 15. 3 макс. 2 макс. Гърди. Последно. Гърди. Перката, ако скъсаш, да, много голям мускул е. Перката, като я скъсваш, тя се прибира и винаги ще седи малко странно. Гърдата, мога ви кажа, че Макс му седи доста добре, въпреки това. Ти ще кажеш, как си? Нямам визуални разлики с лява и дясна. Никакви. Единствено за самия разрез, който белега, но аз ходя в една клиника, която прави лазерен пилинг. Съм си направил вече 8 терапии за това. Още беше преножи, които приключвам, за да го направя почти изцяло да го няма. Ето така, когато си много даден и сериозен за нещо, така изглежда. Много търпение, защото аз ходя на тези терапии, човек от 6 месеца седеш. Дай кажи на хората. Ставаш 6 месеца да имаш станал ударение тук, станал ударение. Да. За да може да се махне това. И то дори не е смисълта, мускулът ти е добре. Това говорим, само ти го правиш за кожата, да може да изглежда добре. Да. Така. Това го от естетична гледна точка само казвам смисъл. За това, за кожата. Да, така казвам. Колко трябва да си даден. Дори и най-малките неща, да може трябва да правиш само кожата. В смисъл да говорим за мускул му е добре. Той прави в момента работа върху това визуално, кожата му да изглежда добре, да няма дори и перк. Който най-вероятно дори така не че не е чак толкова голям. В смисъл, вижда се, но пак е чак толкова. Не е чак толкова. Хирургът така ми го направи по принцип, че да е точно тук на гънката, където се пуснеш гърдите, имаш гънки на кожата и това да си е нормално. Сега ще почне да видят как пиши през косата и ще кажа да стария. Добре, той се пише нормално. След всичката тази горна града, имам чувство, че не правя предно рамо на преса, имам чувство, че правя горна града. Добре. 8, 9, 10. Остави няколко за мен. Да, да съм викам аз вече с когато бях набрани всички маци. Аз широ съм стар. Сам! Не може да им помниш, човек. Сега вече не ще направя 13 чисто. Ще направя 12. Стига, моите не бяха ли чисти? Да, то може само. Се мориш да видиш. Не кажеш после ето. По принцип това раме мощ и слабост. И както бутам изведнъж това раме почва, в смисъл губя сила и ми застава. Изведнъж. Аз видях, че локина ти беше накрая трудно. От тази страна, да. Да го заключиш накрая. Да. Колко си ще направи? 3. Това беше първо. Даже май са 2, но може и 3 да направим, няма против. Аз в принцип ще почна да наблягам на страниците, да? Ами, значи 2. Някакви макове в страни. Значи 2. Тук им в принцип, имам и 2. Точно. Май да е дроп седе тогава. Айде, добре. Ще направиш в смисъл, като свърша, макаш по една рецепта. Искаш ли? Готина да сега. Няма е толкова. Ще направим тази е... Сет Фероси. Нали го знаеш този? Да. Сет Фероси спешъл. Ще направим... Сега имаме 30 кг. Ще направиш... Примерно да кажем, колкото направи с 30, ама не до пълен нос, защото ще направим. 8 с 30 и 16 с 15. Десятка, петичка, десятка, петичка. С тези прави колкото може.
намаляваме на половината и прави двойно повече повторение. Намек с 30 път направи, после с 15 по 2. Дъбъл е пас. Не, пас е тендъбъл. Нещо това. Нещо това, да. Много трябва да простиваш. Шест, 7, 8, 9, 10 и последно 13. Заключвам. Чик. Сега 26 страната, така ли? Да. Пас си имам. Еми, ти искаш 13. Шегувам се. Още една невероятна тренировка с Макс, както винаги. Много съвсем искрено го казвам. Знам, че всеки мисли, че тренира много здраво и наистина се раздава много. Аз знам, че тренирам по-здраво от повечето хора и не ме е срам да го призная, който, нали, може да си помисли, че обратното. Аз нямам проблеми с това нещо, няма да седме да се доказваме. Важното е всеки да се раздава на Макс. Аз искрено мисля, че го правя. Но, както винаги, когато тренирам с Макс, се убеждавам, че, нали, те нива, които давам, са добри и мога и още, и се старая и още. Той сам каза за това, че когато тренирам заедно, му е много приятно и аз успявам да изкарам повече от него. Такива хора ви трябват, когато тренирате вие. Нали? Такива тренинг партнерс, както се казват. Като цяло много хубава тренировка отново. Батерията отново ми падна, но само този път, че каза, че беше заредена до край. Това ще бъде решено. Ще оправя този проблем. И съм много доволен. Много хубава вечер, много хубава тренировка. Тя се да ви харесва. Пасни. И ще имаме още една такава част с него. Не знам кога, но 100% ще се разберем пак да снимаме. Лека вечер желая на всички. Всъщност лек ден за мен е вечер и до скоро.